се и се изгубвах неведнъж, докато не открих тайната. Представи си какво е да има желаното. Почувствай го. Влез в усещането. То е най-прекрасното чувство на света, нали? Силата се крие в това, че когато даваш на другите, ти даваш на самия себе си. Вълшебството обаче е във вашия собствен живот. Открийте го. Дайте му път. Защото вълшебството е силата на тайната.